Evo me, nalazim se na Dunavu, tu sam sa mog brata Dobromira. Dobri. Zdravo. Evo danas ćemo Dobro jutro. Tako je, dobro jutro, evo upravo je svanuo dan. Četiramo mrenu. Tako je. Došli smo da probamo neku mrenu da upecamo ovamo na Dunavu u Bugarskoj. Za mene nova destinacija. Evo kakvo je mesto, lepo za mrenu, krupan kamen, duboko mesto. Idemo odmah da se pripremamo, da sklapamo štapove. Poneli smo dosta crva, evo ih crvići. I dakle, mrena danas na meniju. Nadam se da je raspoložena da se druži sa nama. Je li tako, Dobri? Idemo sad da se rasklapamo i da vidimo šta će da donese ovaj dan i ovo pecanje. Nadamo se. Sve u svemu, vreme je odlično za ribolov. I to je to. Idemo da se postavljamo. Za početak Dilator Element AGS povrh od 6 metara. Probat ćemo sa njim. Ako bude bilo problema, prelazimo na Tournament X zeleni. On je specijalan za mrenu. Ali nadam se da će i ovaj štab da se izbori. Sa tim ribama Shimano Stella C3000 MHG FG. Da. Osnovni najlon 0.20. Predvez ću da stavim 0.18. A? Ma ubavi su. Pet grama. Drenan. Desetka, super spad. Imamo kuglice. 0.40, ja. Snimam? Ajde. Evo majstor da nam nahrani mesto. Tako je. Volim ovu Bugarsku. Dođeš da pecaš, svi te dočekaju, svi ti narane mesto. Mogu si da palim cigaru, da si sedem, da si jedem banicu i samo da zabacujem. Aha, znači ustaj. Evo, ovo je Bite Dropper. Kako se prihranjuje. Sad su izašli. Bravo.
Идват, неко път идват. Само че имаш и по-добър кеф. А? Не знам неговата колко е голяма. Неговото първо. Ево е прва риба. О! Ма падна ли ти много батерията на камерата? Гледай колко е добро. Какви луди риби. Ако искаш е така към мен, така ми е сгодно тук. Така съм и тя. О! Ох! Вица.
Добра, добра. О, бил си, нали? Бъди. Аха. Krećemo opet. To je ribolov. Napoli mi ruku. Da, možda je i polobra na noku. Pa, će vidimo. Ще му я гребнеш? Ще се. Gledam kad... Volim zvuk kad skrcaju sprovodici. Добре. Мама ти древи покуби. Još se nije umorila. Polobra je ta, че vidiš. Още от сами началото даде по-голям отпор. Не знам, що така скръци с проводници. Дали е от дребото? Или се някакво плело, не е? Не трябва. Къцам то, Костов беше качил един клип. Там па скърцаха зловещо.
Мора да проверим после влакното да се ни е нагризло. Ноко, А? я ще ти играеш ти, Дончев ги вади за 2 минути. Де бе кратуната празна. Я вика на водни ти за 2 минути ги вади. Може да има по-як А? щаб. Он. Наиска в кина 5 риби една с друга и го подбрато. Екстримо. Има ли признаци да се предава тази риба? Još jaka. Да извадим нju и mogu se pakujemo. После може баничката. Малко почивка ти трябва, да? Новица, А? сложи налево пръчката. Така. Да, и още. По-бързо идва. Виж водата какво понесе, дали се са još качи. Трябва да обратим на паща. Да му гребнеш, че е тук. Добри. Сега. Он трябва да умори да дигне горе десна. Това е негде као мая. Не, че се умори. Не я да му я гоним сега. Да. Оп. Това е по-луа риба, че видиш. Същата. А, същата е. Да. Ти си я видел. Къде беше на тия камъня? Един беше подвижен. Ама тука... нема тука подвижен. По-напред. То до живарнико е подвижен. Тука барем удобно за гребане. Да, същата е горе. 100 грама е по-голяма око. Да я ви бокулката излева. Това ще се откъпа. Отпусти. Она даже малко по-маленька. Она е първата. Ама тя по... Те така ще я фане лува. По-оборгана. Да. Ево чу. Камънята дева. Тя е по-добра, бе. Убава. Ма... Као да су... Исте.
То. Evo je druga riba. Изваđena. Добре. Мини отгоре над него. Пройди, добре. Слободно. Мама ти да е, бе. Evo ga Rumen na moj štap, majstor, da oseti da ivicu, da uhvati ribicu. Sad ćemo da prebacimo i mog teču iznad malo. Čekaj, da uzmemo Meradov. Opa. Има ли така разлика измеđu аморфусът? Не. А? Не. Као да су... Той е акция. До 25 грами. Супер е, добре, много и тая. Да. А колко грама тежи? Без дистанцера ти е 243-4 грама. Значи малко по-тежко. По-тежка е. На нju е по-дебел врат, 1,4 е, а на морфусът 1,2. Ali se svива i onate nadole mekačka. Същия начин. Да. Аз имам и колник Роял. Аха. S200. Също е много добър, ама на години и почна да ми създава проблеми с вода. Постоянно го пращам на ремонт. Да. Водачите взеха да му се чупат. Но той много риба е извадил. Да. Защото тук в България има спор дали дайвата или колника са по-добри. За мен са еднакво добри. Проблема е в задкормилното устройство. Аха. Кой кара въдицата? Не, па да, така си е. Трябва се припази. Много скръцах. На това помик, тия оригиналните водачи. Вече не, на няколко ли смени. Да, от ти разправя, че не им били хубави водачи. Не, на Супериора не са хубави. Тай кауде. Рояла няма проблем. Но понеже е на години... На Супериора един от Супериорите водача не е. Водачите не са хубави. Но нали крайния води с тия спорове, той Тай по-голема кауде. се занимава малко с глупости. Да, карат за глупости. Да, с повече от хората. А иначе е добряк много. Да знаеш, нещо да си отслужда от него. Пуща малото. Няма проблем винаги да помогне на човек. И с брата. Тя е по-добра. По-добре. А, Че да ги сликам. чакай, само да остава въдицата.
Виждаш ли го? Ники, С риба? че се преселим при вас овамо. Треба ли вам музикант jedan? Четири е. Ай, затваря, пустиняк. О, добре. О, какъв риболов. Айде. Те ще кажеш ли? И там който е, да, ще му кажеш. Добре. Да не дива за риба. Ама там доле, дето ловите много ти ли. Той да фана 50 мрей. Тук с добри се разправяме. За колко дена фана тия риби? Дали след обед бе, те? Добре. За 2 часа. Хайде, чао. Да ти разправям ти. Не е така. А? Не е така. 50 риби валил ли ти за 2 часа? Не е така. О, Там шарачета колко имало. Я на той то е то. майката ви е попуска. Абе, Луко, О, я да свалите до вело тук, бе, ти мрей да улица, я. Кажи честно ли така, бе? па така си е. Ти ме увек доведеш и ставиш ме на место къде се явля риба, ти се помериш. Декте стави уло. Дали е на струма, дали е на Искър, на Огоста ли е. Оптам ти каре, а не. Затова тя водим у кръчма по пирот и с певиците. Лови мрей. Да. Гасна е прега времето. Нещо да ма, подумно е. Кремите са долу с една подплон. Имаш ли? Много има, аз съм ги свалил моите глави. Кво? Има опловки. Имам бе, имам по... Ма имам я това. Ще му дадем. Нещо не е уредно, место ли е долу? До место е. Това е плоската. За бъдеще. Не, казах какво? Тя има 2 килограма има. Оп. Чекай да ги откачим право. Дебелшка. Миналата година ли беше по-миналата? Како ga uzeo se ti na prs? Kao metak.
Ова е крупна. Бар. Оде нагоре. Откачи се. Може да и се стране. Може да и ми е очинуло съчаемо. Нещо се деси. Да, скъса ми. Ами повода трябва да... ти си скъса на вирбала. И на мен ми се случва така. Не знам що. Може би от напрежението. На вирбата могучи. Кидане. Ова е крупна, беше оде на тао. Не може и без такива неща. Не може и без къса. Ма я размислям директно да ставим на 0,20. Не. Що? 0,18 добре, си кара с 0,16. Не, случва се, разбираш, защото влачиш по дъното, гледай колко камъни са долу. Ево, риба е мало станула. Имamo znači 4 ribe. 4 lepe mrene do 3 kila. Sigurno su. Jedno kidanje. Sad je napravila pauzu. Ono što mi je drago, ovaj turnament se pokazao kao dovoljno sposoban da izvadi takve ribe. Nadam se da će doći neka i od 4-5 kila da bude uzbudljiva borba. Сега се връщам тук и я това. Може да им положиш кеф. Да. Ще ти го проведем. Не, стой. Merci. Nju smo čekali najzad. Те си говорим, виж, изведнъж нямаше влияние от нищо. Цели са тръгат от одере, не знам що така е. Да има. Малко нагоре ли отиде? Па, така. Да си тук пред мен подметне, ма. Може. Ами дойде си удеш тук, къде да знам. Според мен трябва да си още малко по-насам. И още малко трябва да намалим, от сега виж там, къде ще намирам. Значи дропър ще се пробва. Аз имам, бе, аз ще го фащам и така. Да, бе. И аз имам сонда. Ама знаеш ли защо не намалявам? От тук пред мен баш къде съм у него калванката не засирам. Да. Аз тук надолу засирам, затова нещо не намалявам. Кажа, това човек сме ловили тук. И тук трябва да малко да влачиш вече през теб. Те там са се влачи. Сапа пълно близко. Добре тук, точно тук седи. Ако трябва да намали си дълбочина.
Давай, Зорче, тази според мен е добра мирен. Не се въпроса въобще. Razdega z dnom. Bao, duh se noko. A? Bio pod da poje. Абе, ова е луда риба. Ако. Како набива. Колко ти е рекордо? Па тук така около 3 кила. Може го подобриш та. Я кантарче имам. Дай Боже. 100 килош на там. Сей си тук, верно? Сей тук, бе, мрената тук. Тя натам трябва да носиш лейцата, за да ти се бориш с течението. Може да удариш четворка, но ко? Ти тръбли има, бе. Тук отгоре това го няма, ще направя. Камъните си дойдат и това по-добре. Една му рибарски приятелето му мина в една падромата поизчисти. Ма не види се да е голема много, бе. А видя ли? Па по-малко видим силуетото. Аз не съм видял. Не е толкова голема, да. Не знам, що така дебела мал. Дали е откосен. Малко на една страна върви. А, не. Защото Дива. Весна. Яка, некаква. По-ти. Гледай каква е. по-малка е, заради това по-борбена. А. Nije ni malečka, ама яка. По-дебела малко. Не, они са по-добри. По-малките малко по-больно. По-бесно. По-бесни. Проготала си. Тя съм откачал. Очи но се куката. Там се смени в куп.